Ау! Как може да го правиш отново, Джак? Ма какво? Аз просто той... Хайде, Джош. Аз не съм виновен! Той е виновника! И ще го докажа! Ще видиш, Джош. Ще видиш. Да, и аз му казах. Да, много си забавен. Да, знам И аз го. ето ви, госпожице Блайт. Нека да ви го сложим на масата. Не, да. И вашето, господин Джош. Ням-ням. Нещо друго да искате? О, не, това не е достатъчно за сега. Джош, разкажи ми, имаш ли семейство? Не, нямам. Аз също. Колко си приличаме. На колко години си? Ами... Сега съм на 18. Аз съм на 17. Този... Уха, значи сме перфектната двойка. Явно да. Хайде, ела. Аз сега се връщам. Ти тръгвай, а пък аз ще не стигна. Добре. Знам какво кроиш. Какво кроя да стана по-добър гадже от теб? Знам го, но няма да ти го казвам, защото ще разбереш и моя план тогава. Този какъв глупак е само. И те чух! Знам, за това го казах силно. Драма! Елате отново за тази драма! Хей, здравейте! Катрин. Искам да ми намериш нещо стилно за срещата ми с Джош. Ами стилно? Ами добре. Имаме шапки. Харесваш ли шапки? Не. Добре. Имаме тази рокля, ако искаш. Имаме гердани. Ще ги разгледам, благодаря. Очила имаме. Добре, благодаря. Добре. Ей, тази статия е много прилича на Джак. Или... Джак? Да го пробваме. Ще я... така. Джак. Да видим дали си статуя или си истинския. Ти шегуваш ли се? Джак, знам, че си ти. Момченце, кажи нещо, защото ме изнервяш. Това е статуята на Джак. Имаме такава. Добре тогава. Да. Аз ще разгледам. Благодаря ти, Катрин. Ето ти $50, които искаш. Добре. Скоро ще запокатея. Той е куче. Дали ще му хареса да се превърне в куче? Не, стоим ужасно. Разбираш ли? Радвам се, че това не е Джак, защото иначе щеше да ми види как се преобличам. Да. Ако искаш, тръгвай. Ще ми запазиш ли полата? Ще се я взема после. Да, разбира се. Чао! Чао! Толкова сладка, дори когато се завлича. Добре, даде ми парите, сега се къшкай. Най-сетне. Къде ли е отишъл? Джак! Джош! Здравей! Това е толкова романтично. Заповядай. И роза! Да. Джош, ти си толкова романтичен. Има и още. Това е за теб. Наистина? Да, наистина. Точно този гердан исках. Джош, толкова си романтичен. Хайде да седнем. Добре. И толкова огромна торта. Джош, ти си невероятен.
Там ти е храната, но... Добре. Имам. И аз имам подарък за теб. Така ли? Какъв? Обичам те, Джак. Чакай. И аз теб. Обичам те, Джак. Да седнем. Добре. О, и се казвам Джош. Да, извинявай, просто този Джак толкова ми е... Имаше статуя на него в магазина. Интересно. Но не е бил той. Там се преобличах. И не съм видял това. Доста. Да. Нека хапнем. Така ли ядеш? Шегувам се. Добре, защото... Да. Сема се. Блай. Толкова си романтичен. Да, знам. Да. Искаш ли малко да попиваме? Да. Добре. О, не си нося бански, ще плувам по бело. Да, няма проблеми. Хей, да идваш ли? Да. Аз ще се загрея малко. Добре. Така. Ще ми помогнеш ли за нещо? Да. Би ли ми хванал ръката? Добре. И кръстът. Какво? Добре. О, добре. Спри. О, ще ми намажеш ли гърбът? Ами, добре. Добре, готова съм. Сега. Задани много. О, не се тревожи, това често се случва. Спокойно. Ти, ама как, защо, как, Ах, Боже. Трябва пак да... Без камери, моля. Мога да повярвам, че с такъв е сладък. Как време става до Косово. Трябва да й кажа.